Тази риба ми донесе най-големия адреналин в живота. Брат, именно защото удари на 4 см примамка и с флоро 0.16. Ела, помагай! Това май не е кефал. Отиваме на реката на кефалите, да видим какво ще стане тук. Тука как ще вадиме нещо големо, ако фанеме. Тие всичките са подвижни. Ей, откачи се. Първото кефалче ли беше, костурче ли беше. Странно, не искат на чубите удари една е тая летва. Дед прилича на оклейче. Закачи се и заради камерата се откачи. Сега ще видим дали ще успеем да хванеме пак. Е, оттам ги дърпам, а това поне достига голяма, постига голяма дистанция. Ето пак тръгна. Чукна го. И набода се и се откачи. Там са, значи. Е, там пред те онова дърво. Чук. Вижте как удари зад него. Опа! Кефалозавърче. Ето го. На Drunk and Crazy. Имахте го и на лайв шот. Голям ли е? Да, някаква голема риба е закачил и той. Крейзито, това е много добро и много приятно воблерче. Лови разперчета, всичко и е лесно за воване. Само мятате и въртите и той играе много горе, точно като разперче. Его е звера. Иен ли кал в окото? А? Имаш, бако. Една риба ще фанеш днес. Вече не имаш. Drunk Crazy-то. Втори. Ева в етва. Еги кефалите като не искат на кранковете. Еги на какво бият. Страшен кеф. Като оклейче върви отгоре точно като малка рибка. И е голям кеф с това. Само мятате и въртите. Направо ги подводи това нещо. Втори ми се откача на него са, след първия. Страшен кеф. А иначе изглежда, все едно нищо няма да го удари тая клечка. Не, да, папажарски не удръж. Не те удръж, защото го туичиш, само фащаш и въртиш. Това папагалски е за разперите, виж как движи отгоре. Ма аз позия на те закачам. Това го имам на шот. Това го имам на шот, батко буц. Ле. Не. Не. Ей, отиде ми хубавото воблерче. Айде излизай, излизай от там, марш. Чива. Чива. Ей, къде ме заби тоя? Те своли хънтера, направо ще извада със склона букук. На бако буцата. Вижте за къв топан става на въпрос. Ей, тоя го имате на лайфшот. Чиста 35-ичка. А тая въдица направо не е истина как го изкоруби барбар с... барбар с склона. Ето и рибката, тая обаче ми направи кеф. Направяме по изпоти. Това е хубав кефа. Тръгнахме за костури, ловихме разпери и завършихме на кефали. Страшен кеф. Много интересна примамка, която изобщо не ми вдъхваше доверие, камо ли па за кефа. Машом работи повече от голдито, значи има нещо в момента. Пето мятане, пети кефал. Какво става тука, бе, човек? Това направо ги разгроми. И той е хубав. И твоята служебка си я скъса. Оу. Направо ги смрази. Кефец. Хоп. И то е хубав. Отново предишния беше още по-голям. Страшен кеф е, защото виждате вълната на кефала. Това върви отгоре е така като рибенце и вълната на кефала я виждате и направо удара е жесток. Страшен кеф. Ето го и поредното кефале. Мятаме за още едно. Мятам докато не ми се изхъби батерията. Въртите. Ето каква е проводката на това нещо. Само мятате и въртите, без да правите нищо. Ей, откачи се! Майко, поредната буц! Това ги разцепи. Пак на тоя буклук! Румен ми обижда при мамката, понеже нямаме никаква игра, обаче не всеки път трябва да има игра, за да лови. Това беше голяма риба.
Много голяма риба беше, но за съжаление се откачи. Само видях вълната, забързах и ме взе. А той играе точно отгоре. Много интересно. Явно са кефалите им искат рибета, защото тръгват да зазимяват и ядат рибки, трупат яко мазнина. Обаче буклук, буклук, обаче хем лети, хем има съвсем лека трепетликова игра. Виждате гигантска нутрия, хора. Оу, даже и GoPro-то се включи. А не бе, метай си ти клатъшките, аз се изхитрих, ки сложих артериса и ги запуках. Дебелчи, дебелчи. Поредното. Направо ги смазах, свърши ми батерията на GoPro-то, обаче това нещо ги разби. Има ли колега? С нищо не съм го мазал, бе. Просто си ги хвата. Няма го видим оня набучкани. Не тук май ги набогах, вместе се на друго място. Ето го място, това е идеално. Само че се дава приманка, трябва да се долу. Лайт шот. Това е дребен и интересно, че взимат кефали от 40 до 10 см го взимат това нещо. И куките са му безпощадни. Къде е баба ти? Къде е баба ти? Буквално както вика Румен, аз това си го взех за Дунава, за капризни разпери. Един приятел с него Вико стури и сега реших да го метна, че исках дистанция ми трябваше. На едно място реших просто да го проверя. Той излезе успешно. Очудващо на всякакви кефалски истории. Нито лопатка, нито нищо. Буквално всяко метане ми е рил. И то хубави рил. Огромен пак на нещото. Пак на буклука. Обаче този път е трофеен. Майко хора, дано не се откачи. Буцус, буцус. Доше е колкото разпер. Майка! Хора, на... Даже се бие като разпер или е много голям кефалта да се бие така и да се влачи като суме или не знам. Супер, супер хубаве, я записваш и свърши работа. Оу! Гледайте какви тласъци прави. Опитва се. Леле. Брат! Ела, помагай! Това е огромна риба. Огромна риба е. Какви тласъци, човек. Не съм сигурен дали е кефал. Гледам да го държа тук, защото има една клечка, дето не искам да отива. Човек, това май не е кефал. Брато, майко! Огромно е! Леле, маеш тука! Брат, огромна штука! На 0.16 огромна штука! Леле! Ела, помагай, бе! Аре, ела, поне снимай, бе, братле! Огромна штука! Точно отпред в зъбите! Не е истина просто! Ела, снимай, че не знам какво снимам, бе, поне да го имаме на клип. Майчица мила! Не е истина! Ей, тая чувачка! Какво ги прави? Усетих аз или че... Леле, брат! Штуката е поне 2 кила. Майко! Трябва да я извадиме, дано не преяде. Тая примамка 4 санта. Трябва да я умора. Дано не е прехапала. Леле, брато! Буклука къде нема игра, гледай какво прави. Нема да ти се повярва, брато. Ха-ха-ха-ха!
0.16 и с примамка 4 см. Ей, тая, ако извадаше, бати късмет. Сега ще си впрегна абсолютно всички възможности рибарски, които имам, за да извада тази риба. Първо не трябва да, трябва да я наведете надолу, не трябва да й давате да скача, защото тия куки 18-ки на тая малка примамка, не знам. А дори не знаехме, че тука има штука. Знай на какво ми удари. Бокук. Обаче не има игра, не го прави бокук. Ле-ле-ле. Страшен кеф. Майко, каква вълна направи. Идва. Брат, тая е хубава. Yes, бе! Айде, умаре се, штуки. Минай през зъбите. Минай през зъбите. Това е мега штука. За тая примамка. О, за мутрунката, баш, за мутрунката. Ела. Ела. Леле, хора, това е страшен късмет. Глед как се е. Ами сега. Леле, фанала се много леко с едното живо на тройка. Предполагам, че ще драсне като не види. Още не е уморена, това е огромна риба. Това е рунка, не ти се верва. Казах ти, вземи бокука, ти не иска. Еми това е, докарахме до тука, видяхте. Толко си можем, стига толкова. Оу. Тая штука не се поверва, брато. На каква примамка се фана? Той на мен не ми се верва. И на тебе ли ти се верва? Ти си мисля, че те базикам ли? Айде, къси я. Кушката примамка. Как ще я късам, брат? Това ги убих. Това ми е десетна риба за един час. И аз се подценявах, вече не. И штуката разсъждавах като тебе, иска да я скъса. Как не губа пна, брато, е това е, кога си е твоя, рибата си е твоя. Ама се е качнава много леко. Е, ако имахме кеп, до сега сме извадили, брат. Имаме. Аз ще я гепна, ама трябва някой да ми я... Трябва да ми я изкараш, е тук. Е, тук и не трябва да й даваш да скача. Ама, малко се съмнявам в твоите способности, няма ти я дам. И е мира да си легне. Аз видех нещо, че прави огромни вълни там. Викаме бати Кефалоса и като ми удари и тръскаше зверски. Ривър пайк, майко. Човек, брат, това огром. Батче. Айде, вади тоя. Вади, как да вада, брат? Беш дел кеп. Как да е вада? Как си изперва единствената чита на риб? Виж, че е фаната за едната тройка. Това малко да... Мина 16, не сеш какво ще стане, ако и мине през остатък. Ега и мина. А, то, дали се май, не? Човек, фаната е с едното тройче. Аз имам резервни дрехи. Много не знам и как ще я фана дори за... Майко, брат! Ооо, да бухука, братле! Това е поне 4 кила риба! Майко мила! Майко мила, невероятна риба! Ле-ле-ле-ле-ле, хора! Та ми е най-голямата за сезона! Вижте на какво отдари! Е, бати прасет! Във водата изглеждаше три пъти по-малка! Е, бати штуката, е, бати нещо! С лайт въдицата! Добре ли е? Майко! Как вика, дай вика кило штука. Ма! А на Румен не му се верва! На Румен не му се верва този крокодил! Как ще ми се верва този крокодил на този бокук? Гледайте, какъв късмет!
Само вижте какъв късмет. Мале хора, трябва да я премерим тази риба. Тръгнах да връщам рибата обратно и е там затънах и е там падна айфон. Да, фу. Рибата е буквално колкото половината ми въдица. Огромен звяр. Огромен звяр. И само вижте как се е закачил. Просто на кожичката се е закачила и е изкривила куката. Добре, че всички куки на Drunk and Crazy ги правят мега здрави. Те дори издържат такива 5 кг штуки. Майчице! Та е много дебел човек. Та е някъде там 4-5 кила. Батко, наволи хънтърчето. Румен е възмутен. Вика, къси, аз помисля, че е кило и половина, бе, човек. Ах, ще ми е тъпа при мамката, бе. Тя уби всичко, какво имаше да се фана у гело. С голямо търпение, дори и без кеп, такава штука с 0.16 и с 4 см при мамка, направо си истинско предизвикателство. А беше, виждате колко как лесно се е хванала. Е, сега съм я пуснал тук във водата. Просто искам да й се порадвам още малко преди да я пусна. Невероятна, невероятна просто емоция. Просто е така, исках да тествам тая примамка, когато никога не съм ми давал шанс. Както Румен я кръсти буклука, понеже му дадох на него след петия кефал, той я скъса и въобще, понеже не играе, играта е съвсем леко забележима. Само е така, върти до пето и играят много в горния слой. То какво се оказа? И на нея хванахме огромна риба. Преди малко видях тук да се въртне нещо и си викам, а това си има някакъв огромен кефал, а то штука. Очаквах примерно, като я бях видял, но усетих, че тръскаше яко. А и тази въдица ме изненада, Воли Хънтера просто ме изненада, с първо с големия разпер, второ с тази штука. Как се справя тази въдица и алайт, да не говорим за оня кефал, дето го изкорубих със все корените. Страшен кеф, страшен кеф. Винаги очаквайте неочакваното и дори и да закачите риба с неподходяща към, просто трябва да имате търпение, дайте и шанс и може да я извадите. Не въдицата, не е важно, защото много клиенти ме питат колко килограма риба може да хване тази въдица. Важно е вие колко може да хванете. Въдицата може да хване и 20 и 30, дори и да е лайт 1.7. В случая е Wally Hunter 2.10. А просто дойдохме да удариме някое дребно кефалче. То какво стана? Усетих аз, че има нещо нередно и че не е кефал. Невероятен адреналин, аз такъв кеф не съм изпитвал. Страшен кеф. Wally Hunter-а, въпреки че е 2.10, успя да пробие звяра, защото е фастова. Затова се кефа и на фастови въдици. Вижте къде извършва бланката, втората е много по-дълга и помага много по-добре, е по-чувствителна и помага много по-добре да мори рибата. Това може би с друга въдица, така 2.10 нямаше да се справи да извадя този монстр. Страшен кеф. Ле-ле-ле. Ле-ле-ле. Най-голямата за тази година. Март месец имахме такива подобни 90-ки. Е тая, педията ми е 25. 1, 2, 3, близо 4. 90 см рибок. Имаме метър, имаме и кантар, но са в колата и няма как да мъчим рибата да я закараме до колата. Ще уморим, така че оставяме на вас да гадаете колко е голяма тая риба. Без значение, дори 100 грама да е, на мен ми донесе страшен адреналин. Тая штука ми донесе най-голям адреналин от всички штуки, които съм ловил до сега, именно защото я ударих с лайта и с 0.16 и треперих през цялото време. Мазало! Ето я, рибата е тук и си почива. Вижте, едвам се забелязва. Пуснахме я и сега я оставихме да почива. След малко ще я бутнаме да тръгне. Сега и още е рано. Раздвижи се. О, тръгна си. Тръгна си, звяра си, тръгна. Искам само да видите. Его новия ми Air Max на Twitch Fishing Anzung. Добре, че имам резервни обувки. Гледайте как изкриви куката. Просто е била на косъм. Не е записвало ни една от рибите. Хванах 3 риби, поне записвам с телефон, забравих си батериите на GoPro в колата и записвам с телефон, не е записвал. 3 мятания, 3 риби.
Пак на кое? На буклук. Върви след него в момента. Отказа се. Тук 5 кг това изрод грозен мръсен. Това още ми псува при мамка. Аз съм го сел да ни рекламира при мамката, това нарича буклук. Поредното кефалче. Е, това е, да имаш румен за рекламно лице, вика на това, вика буклук. Са обяснявай по телефона на хората. Вече имаме и първото костурче. И то, то не е изобщо костур. Я дай го вия. Уха, хора, ето го. Страхотен ривър пърч. Много красив. Кому? Казах го, че пълно. Оп! На артерището. Супер костур. Друг клип ще ви покажа как правя артериса неустоим. Хайде да видим, що ми има един костур. Трябва да има и още. Удари ли ти, бе? А? Оу! Това каналче се оказа уникално. И друг път сме влизали тук обаче с лодка и сме хващали дори и бяла риба. Само сом не успяхме да хванем и тогава. И там ли ги има? И чакай, идвам! То, ей, то е хубав, бе! На кранк! И то на Юдзури Елминова е много, много лош. Значи всичките воблери, които всичките воблери, с които хванахме риба, ще ги сложим в една миксирана кутия. И ще кръстим кутията на този клип. Ето го и Йозурито. Дали ми удари? Дали ми удари? Как търся войцата? Тие са много борбени, човек. Его. Пак на артерището. Чист мускул, хора. Ева си кефа. Само го изчаках малко. Артерището с 5 грама глава. Тръгнахме за костури и все пак хванахме костури. Оп, мята. По средата са обаче, не са в края. Не, вече не удрят. Ей, но тук бехме. А, откачи се. Зад тия дървета дали няма да излезе нещо. А тук играят кефали, момент кефалите, честно да ви кажа, нещо ми омръзнаха. Иначе ще извада както Румен му вика буклука на Drunken Crazy и ще ги пръсна, ама ми писнаха и ще искам да пробвам нещо. Нещо ми се приловиха, костурите ми скефиха как дърпат. Тук има яки дървета, голяма дълбочина. Да видим дали е подходящо и дали има костур. Какво плаши хрива. Батко, това как погледа помислите за закачка. Човек с тая въйца се чувства много странно всичко. Чести казвам. То е най-големия буцани. Вижте го как е гутно. Майко! Красавец! Е, това вече е красавец. И гледайте го, артериса, видяхте лайфшот. Аз ще спра да снимам с GoPro-то, бе. То с хубаве да се снима по-добре. Страшен кеф. Гледайте къде е гутно. То си е 25-ичка. Много яко бият. Как е, колега? Искаш и артерис? Просто наистина тази пръчка колко е силна. Сборих, извадих дървото. Лошото е, че съм го забил яко. Ех, скъса ми се и падна силикончето е там. Слагам да клея на Drunken Crazy, защото видях активност на повърхността. И сега ще проверим дали. Ще ме угре! Угряме! Ей, ане, тук е. Какво си ти, бе? Какво си ти, бе? Яклен дзук. Матка, видехте аз къде шаваш наляво надясно. Та примамка просто ги размаза. Аз не мога повярвам, че това нещо лови така кленове.
без да има никаква вибрация. Всичко, което съм знал за клена, се изпари току-що. Но то е хубаво кленче. Пак сложих букук. Виеш ли зад него как върви? Виеш ли? Отказа се. И аз като видя кленове и направо го слагам по фанава. Ако има костури, веднага слагам ертериса. Тича не ги ще тия клендуци. Това е хубаво, че кленовете не могат да усетят много метри. 30 метра плюс с тази примамка. Това беше наистина невероятен ден с две капитални риби. Един разпер 3,5 кг и една штука около 5 кг. Дали беше 4, дали беше 6, не може да твърдим, но беше огромна риба. Миналата година хващахме едни такива около 5 кг и бяха доста по-слаби и по-къси от тая. Тая не знам колко беше, но направо с тая въдица ми се стори, че е 10 кг. Невероятно видео, заслужава си да се абонирате. Ударете един лайк за още такива вида. И утре ни предстои риболов на интересно място, а сега си отиваме към хотелската стая. Румен ми се подиграва, защото тук жената ми вика мистър, а той вика виж за къв си мистър, ние сме. Идваме от Гьо, те ако ни бека видели какви сме в краката, нямаше да ни пуснат в този луксозен хотел. Опа, ето я и нашата стая, я вземи това. Да, мистър. Да, мистър, а така мистър. Въпреки че то не е нужно, гледайте как сме се окаляли и утре отиваме на същото кално място. Мято влизи жилата. Майко, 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 майко. Стара белята. Стару. Подаръци за всички рибари може да намерите на twitchfishing.com. Ай!